1:43. Денят 1 юли. Джулая. Това... махнило да се виждам аз централно. Това бягане 6 км сме изминали. Това бягане го посещавам на целия Коцус и Сакатлък, които ме преследват 2 години подред. От тук нататък нищо повече. Само напред и нагоре. Ще тичам на маратона и ще тичам на дълга дистанция. Поздравявам всички с Джулая и ви приканвам днес да направите по едно скромно физическо усилие. Колкото си решите, но все пак да има нещо. И помнете, че над дребнавостта ви, над тъпото ви ежедневие, над битовизмите, над стремежите за пари, какво ли не, има нещо друго. Много по-важно, много по-съществено. То е вътре във вас и може да го извадите, само да поискате и се отървете от всичко останало. Бай! И слънце няма, не огрява. Не трябва да желая morning run. Не се чу в началото. Ти си. 6 км желая morning run. Виждаш се, няма нужда се. Какво искаш да кажеш? Само това, 6 км желая morning run. Сън няма сън, ама има рън. А какво мислиш за живота като цяло? Като цяло живота е недостатъчно спанието. Това е истината. А справедливо ли да имаш 2 котки, от които и вече едната те буди, другата ти пее? Не, тя даже една отшла сега да шири на китайца килимчето. Това е един наш комшия, който постоянно бива поздравяван от Пуха. Тя излезна и сега ма осрава килимчето. И всъщност за живота нищо не мислиш. За живота нищо, освен че сън няма сън. Нещо самоусъвършенстваш ли си, смяташ ли? Ето днеска се самоусъвършенствах, но нищо друго не смятам. Да тичаш по-рано. Не, мисля, че сведнъж в годината е достатъчно да има един желая morning run. Може още един да има евентуално, но ще видим. Това е от нас. Пуснете си Юрая Хип и се кефете на живота днеска.